Няколко дни подред кокошките на бай Йордан не снасели. Ядосал се човека една сутрин и се заканил, че ако утре няма яйца, ще ги изколи всичките. Отива на другата сутрин, от всички кокошки по 3-4 яйца. Само под една няма. Що така попитал човека? Не мога бе, бай Данчо, аз съм петелът.